Ма снимайте! Ще го покажа на приятелки. Но защо? Но защо? Живее, ма какво правиш? Нищо, добре, че съм Без да искам. Без да искаш. Как няма да искаш? Вие спирате ли са на едно място? Сега. Къде ще стъпи сега? на вода. Ама ти... Айде да ни вика. Мърсита да опънеш масата. Не си съобразила. Какво избля? Един сок. Що не внимаваш? Без да искам, какво да направя? Без да искаш. Ето на салфетка искам. Аз съм бездомен. Салфетка няма да те. Дите. Да, къде има? Къде са на мокре? Ами ето да пада. Айде, съцъпвайте върху него. Айде. Добре. Айде, мамин, дети, така да ги вижи. Колко и там? Гледай торта за масата. Аз не се съобразих. Не се съобрази. Ти сака не може. Бе, ние не се съобразих. Съм се съобразила. Гледай, снимай. Айде, вземай салатка. Къде ще сложи? Я ще пилен. Какво е на да става? Айде да ме видя как ядите. Прасета такива. Айде да ме видя. Чакай да снимаме малко и мамика. Как няма да го Молицата грези Как там. няма да го пътни като погледни? Гледай си. О! Диди, яш. Диди и хляб вземе. А, така пълно. Браво, пленце. Тук има. Яще. Виж как се вас снимам сега с вас. И снимай го. Снимам те, да. Ау, ау. Мечките ми тебе. О. Мак! Внимание, не капа широката майка. Казах му, че го тъщите и го помолих да се върне, защото иначе ще умре. Ти мен ли снимай? Хора, но той с мен. Казвай, къде е? Няма да видим. Да видиш.